Пак, защото съм Значи той означава, че сега и аз имаше печеля, към 15%. и аз печеля и ти печелиш, така ли? Общо взето. И баща ми ги е платил по почта. Ама ние още преди да разбереме за къде ще бъда. И аз дойдех преди ветровраните, между другото. И така. Ще стане то, ако знакаш умриш. Да. Бе, нище му вика. Тук че ме един от момента, казал съм Тия ги познавам от сумата Цял живот. Стигнахме. Тук пред ми по втория етаж. 8-ми апартамент. Какво? напълно на сумата толкова, нали? Нещо. Не. Ще напълниш. Някой се занимава, ако аз ще ги напълня. И 5 минути, аз го правя 6. Ачо! Посреща ми вика, какво правиш тук? Да си тръгвам ли? Айде, дома, айде. И първи уикенд съм имал съм и ти. Добре заварила. Ми е драго отново. Дай чантата. Това са за децата сладки. Защо? И има за едната косоти. Не трябва. Защо и мен нещо имаш ли ме? Сега ли се виждам? Хайде, да пушим плана сега. Защо дава сладки? Те, че сладки нямаме. Ема те са от България. Добре. Как бе? Ще се радват малките. С чанта дойде, добре. Нали те викат нищо не такова, ни не носиш никога. Тъй, Я кажи ти. аз не искам. Не, така ли е? Верно ли е? Не, нощно. Ама, И сега вече снимаш. нарочно съм. Да ме побъркат после. После да ни стани да Даже баща. Виж, така върма направо, дали ще ти кажа. Ама на Тито ще кажа, че ти хареса, иначе ще кажа, че не. Балкон. Фигура за един приятел. 2 или 3? 2. Фигура за един приятел. Той са... Базикам са, ева. Да си изкарате хубав уикенд. Давай па на Денката, не му отиват те с нашите тениски, дея. Не му отиват. Денка, подари я на си тази тениска. Сочам. Моя ми трябва да го видим. По Италия беше си, да? Ще го видя. Джантата. Това четка, бе. Тираджи иска. Иска пък се оправих се. Отиваме до камиона. Да меним млека, защото ще се развълват, ако останат при мен. Сидер много обича да пия мляко. Да. И да ме само ще оставим. Добре. Това трябваше да за другото. За утре. Та, пак до камион. Вече е близо. Жълтей, гледай го. Няма да го гледат. Защо да го гледат? Не бе, жълтей викам бе. Защо? Камиона бе. Защо? Таман наклона ми е добре за телевизор. Заспани. Леле. Тая врата, що е чукната, бе? Коя чукната, бе? Вратата. Не е чукната. Воло не пасват хубаво фугите. Заради това така. Мисли? Да. Всички е така. Баяви. Оп, извинявай. Да вземе за сервета енергийна. Аз съм бърз.
Долу. За кой си бе? За жената. Емоцията. Да, оп. Хайде ще ги оставя. Ти сега си търси и дай ми малко хартия на мене. Аз нямам хартия. Имаш, бе! Ти колко и хартия имаш, как нямаш? Ти го това за утре да го направим, само ли? Абаре бе, дай за утре да го направим. Не, утре. Не, дай! Утре! Казах утре. Пробва, айде само малко. Абе, още. Ама с ръка ни... Давай, Абе. Дай малко хартия, бе, човек. Абе, не, дай утре ще го направим, дай. Ари, дай, бе, Денис. Аз не мога да спомня, бе. Само едното ъгълче ще пробваш да видиш само. Добре, айде. Ето, пак ще го изчисти, като ще го изкара. Да стане различен цвят бризанта. Не може как. Такова и знаеш, търси катинара. Абе, мани то катинар не ми трябва така. Аз много ти ми кали, зими. И взех много. 4, 8, 12. Добре, децата да пият. То тук хвазвам. Давай. Кафетата мога да ги фърва тук. Долу! Излиза ли? Еми, нищо. Нищо, брат. Излиза 100%. Положим сега. Камон. Направихме място. Нещо да е лезнало, тук не знам. Лъжи се, не лъжи. Идвам! Да? Не дей, остай го тогава, забърши. Не го... А къде беше аз? Добре. Че се пъсна малко в парфюм. Бръснах се. Това къде го прежегна? Аз не си спомням. Така, нещо тук. Чистил сега, гледай. Гледай са. Ама не да го чистиш. Ама не да го чистиш! Да, видях го. Верно ли ще го изчистиш? Трябваше утре, бе. Защо утре? Трябва и сега и покрай тея да ги изчистиш. Къде? Покрай тея.
Добре, добре. А? Супер. Нали? И само и тия черните лекета трябва да ги махнем. Супер. Не, там няма смисъл. Абе, скава, брат. Скава. Ама и вие много давно. И тук умия работа ли бяха, нали? Да. Ти знаеш колко търкане трябва? Ама то зато и трябва кърпа, за да можеш да го прибери. Просто тя това трябва. Разбираш ли? Той не го събира. Добре, утре ще дойдем с търпа. Даже и това. Опа. Тая боя. И ще го изстрада, да знаеш. Не, моля те, не. Ама не. А на пластмаса, ако го направиш, директно го прави той. Не бе, нещо. Не го прави. Аз съм го бои с такъв нарак. Гледай, почва на едно место с мисълта. Зарежи го. Утре ще го правим. Ти къде ти наравне на мен? Абе, мани толкова ти. Не, трябва два. Дай първото да влезем на системата да видим. Няма нищо. Планиране, празно. Съобщение няма, 8 часа и 20 минути съм карал днес, 11 часа и 4 минути работен ден, 560 км изминати. От България до адреса забрави да ви кажа 2300 км. Да. Това. Да. Приключи. No. 20 ми беше, не знам. Трябва да обърнем и утре и калника. Ще видиш. Аз ще го направя. По-добре, не знам. Може и да не го обръщаме, не знам, ще видите. Защото от тази страна по-смачвам. Мама е така. Но обратно да го вървиш. То няма значение. Не, така добре. Неко път като излезе ще го обърна. Да не се цапа не излиша. Той как са такова? Как са прибира? Това не се прибира, друска. Е тук, в средата ще тъй. Тама си я затам. Директно си я затам. Ама трябва в един плик да го сложим, да не се вижда. Ама това ще остане за другото видео. Видео. Че не е телевизора може тук. Да, още ми телевизор. Искаш ли да го видиш колко стъпи, не знам. Ще го видя как. Сега ли го? Абе сега ще го видим, ме. Мале, и тук имаш зачистени? Да. Абе, ви го мама тайде да го прецакам резента. Всяка шума, там ги бяха много. Сините? Да, вижте. Те са много добре. О, той е бетон. Бетон е, не. Смисъл. Нищо няма на системата, нищо няма на системата. Ще видим утре. Ей, ти оттам от телефон, ама той пък телефонът ти го няма. Нищо. Нямаш гайки.
ходене нагоре-надолу. Доде ми камиона изчистиме трябва. Ма няма казвам, че не имам. 600 литра нафта ми обещал. Те трябва да ги видим, къде са. Ще ги намерим. Направо едно ABC. Голямо. Так. Какво да я че го резерва няма да стане. Може, стане. Нали? За какво да спесат и като може директно резерват? Няма смисъл, а? Това ми е карта. Не. Тук какво светваш? Горе светлите? Да, газкам. То не е светлините надпис. Да, от тебе ги Ето много точно трябва да се кача, да теклам, да натисни, това. Сложно. Те от тук се прибират, от тези копчета. да натиснам. Ма не може, то трябва да се такова с ключа един път, да даде так, да угасиш. Бе, няма проблем, не се притеснявам. Или автоматично ли го ставаш? Да, ама те не се прибират. Като си стоят. Като и заешки. Идвай да взимаме ядене и да идваме тук в кабината. Нали? Да. И лягам тук на чист въздух. Да, свалиме багажа отгоре. Да? Що па? Ни жена ти се сърди, че ще пушиме, ни. Супер идеал. Пускаме телевизора. На туалет там, като се поди, трябва да скочим до вкъщи. В ремаркет. Един плик. Нали? Чиста работа, а? Абе, той за какво? Ясно. Какво е това? Я виж хладилника работи. Свети ли? Светиш. Едно зелено, нали? Иначе работи. Ако искаш, виж, изключи го и го включи пак. Да, изключи го. Добре. Изключи сега пак да свети. Колко часа ще издържи? Би трябвало от 11. И начало до утре до 6. Нищо бе, не, ще дойдем към 9-10. Натисни минуса. На макс да бъде. Де ми пиши? Как едно? Трябва да го направя 1 градус на колко беше най-малко. 9, 8, 6, 8. Какво означава? Какво е това бе? Аз не знам какво нещо. Къде го направи? Ти си го увлечил И сега на колко е? на минус 2, на 2. И по-студено не може ли? Не. Са пише, че е на 12 градуса. Ти тъй го гледаш. Да. Аз тъй го гледам. 21. Не, бе, 12 градуса. И сега от тук е минус на 2. 2 градуса, да. И ще остава така сега, тъй ли? Не, то може би показва това, колко време ще издържи. 12 часа. Не знам, не съм много сигурен. Суджук взели. Да вземем. Къде е това? Айде да, отваряй и гледай. Карай водата. Ама виж как е редено, така го нареди. Че после няма да фане купите. Ако нещо си харесаш, взимай. Вземи за малко суджук, щом обича. Аз те луканки, те сушеници съм ги взел само да се събираме с колеги. Аз тех не ги ям по принцип. Само те самите за сандвич си ги хапвам. Има телешки служи, трябва да има. Един има. Сигурно. Може да е най-отдолу. Той е вакуумиран. Един има със сигурност. Той е кръгъл такъв, като попит. Може и най-отдолу да съм го. Намери ли го?
Бъри, че не го слушам. Бъри там, къде не го слушам. Ми да угаси, бе. Добър вечер! Ау. Не слушам! Каква регистрация си? Какъв е този? С немски. Касио. А, Подкаст Хафен. Бе, и ви подката. бе, не.